Вицепремиерът Валери Симеонов дари на Национален музей Христо Ботев в Калофер автентичния бастун на Даскал Ботьо Петков, баща на поета и революционер Христо Ботев. Уникалната реликва бе подарена на българската правителствено-парламентарна делегация в Украина и Молдова през месец август тази година. Според документите, ценната реликва се е съхранявала във всеукраинския център в Украина. Най-вероятно предметът е бил подарен от Христо Ботев на неговия приятел Атанасий Сибов. Директорката на музея Ася Николова посочи, че е чест да получи дарението в Деня на народните будители и съгласно закона предстои да бъде направена задълбочена експертиза. Това е най-ценната реликва, която е съхранявана в Украина, така мога да определя всъщност това дарение. Най-ценната реликва, която е предавана от семейство на семейство, е предавана от близък приятел на Христо Ботев до днешни дни. И при посещението ни през месец август в Украина, ние получихме това дарение със съответните документи, за да го предадем. И днес това дарение, всъщност това предаване, стана факт. Валери Симеонов присъства на празничната програма, представена от децата на Калофер по повод Деня на народните будители. След това пред паметника на даскал Ботьо Петков бяха поднесени венци и цветя. По-късно кметове от Националното сдружение на кметовете на кметства в България проведоха работна среща с вицепремиера, за да го запознаят с техните искания за децентрализация на бюджетите и други основни проблеми, свързани с управлението на малките населени места в страната. Да има една законово уредена рамка, с която на брой жител да се полагат средства и те да бъдат минимум, някакъв минимум от средства, които да разполага съответно населено място. А не сега, днес, ако е в добро настроение общинския кмет, да бъдат дадени тия средства или не. Не говоря, нали, лично за общината, която съм аз. Това е мнение на колеги от всеобща проблем, да, където няма. Защото в момента в България има общини, има населени места, кметства, които са второстепенни разпоредители, има общини, където няма второстепенни разпоредители. И така се получава едно отделение и казват как може, примерно, община Русе, всички кметства и села да бъдат второстепенни разпоредители, а в община Шумен не може да бъдат. Или в други общини. На мене ми се отразява като работа, като кмет, абсолютно затруднение. Работя аз и специалист ЕСГРОН в едно населено място с 1300 души. Нямам хора на социални помощи, нямам безработни, които да отработват дни, да метат и да чистят. И аз се налага да кося градинки, да кося гробища. Едва ли не, само да изхвърлям и кошчета за буклук. Кметът на село Ново село, община Велико Търново, посочи, че ще настояват за връщане на прага, свързан с прекия избор на селските кметове, който сега е 350 жители по постоянен адрес. От 3008, мисля, че е точната цифра, избираеми кмета в Република България, на следващите местни избори ще паднат 1187 кмета или близо 1200, ще останат 2000 избираеми кмета. Ние сме изготвили, готов е законопроекта, който предлагаме, срещаме се с всички парламентарно представени политически партии, с техните лидери, запознаваме ги с нашия законопроект и нашето предложение е да се върне обратно прага на 100 жители по постоянен адрес, както си е било. Кметът на Калофер Румен Стоянов, който е и председател на Националното сдружение на кметовете на кметства, посочи, че освен че ще настояват за самостоятелни бюджети на всяко населено място, местните управници по населени места ще искат да няма вече обществени общи поръчки. Общината играе за всяко населено място за РПП-то. И обаче кой и как ги определя, по колко пари влизат в населеното място, никой не може да каже. Специално в нашата община се работи на парче. Има придворни 5-6 кмета, които са плотно до кметството, до кмета на общината. Там няма никакъв проблем, нали? Те си мълчат, всичко си е точно. Оттам нататък политическите подкрепи на партиите, които могат също малко от малко така да ги подкрепят, всички останали сме по този знаменател. Смисъл такъв. Искам да ви обясня нещо, което при мен специално се случи. И да знаете много добре, че тук специално направо ни обират. И затова сме против тези общи поръчки. В Калофер се случи нещо, което направо необичайно, но отстрани, ако погледнете, направо не мога да го определя точно с няколко думи. Но ще ви кажа. Имам определение 25 000 лева за РПП. За 360 квадрата. Това за настилка бетонова. Показах улицата, дойде фирмата, която аз не я знам, но нали, така спечелена от общата поръчка.
и направи до някъде, останаха някъде около 120 квадрата. Попитах на собственика на фирмата. Не го познавам. Познавам го така, но не имаме някакъв приятел, да речем. Можеш ли да ми направиш, да ми довършиш, защото ти остава 120 квадрата, аз нямам никаква възможност и кога да направя тази улица. Хората, ние не им правим нещо добро, правим много лошо впечатление и просто неудобство за тях. Половината улица направена, половината не. И той ми каза, 4000 лева ще струва, ако ми ги дадеш веднага. Дадох ги, направи ми, доволен съм. Но само сметнете колко пари плаща община Карлово за същата дейност, на същата фирма, колко пари плащам аз. И затова ви казвам, че аз съм против общите поръчки. Нека парите да си бъдат при нас, при кметовите, ние да си взимаме решенията, ние да си взимаме, да си поддържим тези фирми, да си ги викаме. Направо ми ги открадват във въздуха още тези половината пари повечето. И накрая погледнете, че работата трябва да се довърши аз с мои собствени средства. Вицепремиерът Валери Симеонов коментира, че е за децентрализация на властта, за да няма ощетени населени места.